Поредният пътен инцидент край Враца. За по-малко от 12 часа стана втора катастрофа при кръстовището на Криводолско шосе. До сблъсъка се е стигнало заради отнето предимство на пътя. Шофьорът на автомобила, идващ от Криводол към Враца, не е спрял на знак стоп и така отнел предимството на движещият се тир по главния път от Видин към София. При инцидента няма сериозно пострадали хора.